Това да е сам ще боли главата, бе, какво правиш? Еми долу ела, дени се долу, бата ти, нали идва тук, не идва? Да, не идва. Еми нищо, ела там при тех, сами тук. Мръзна, бе. Айде, ела те обедвам. Не, аз обядвам. Еми нищо, ела. Не си дадеш? Не, няма смисъл.